Ето там сега предаваме на живо. Трио. Аз съм Маутки, аз сме Чизи. Здравейте! Това е просто един текстчър пак и така. И сега ви покажем, имаме много промени от къщите. Да, построихме къща. Последния епизод аз го снимах, ама нещо ме е станало много добре и няма да го качам. Това ще го кача. Със сигурност. И пишеме Home. Аз сега ще си махна текстчър пака. Ако се чуете кой е Angry Birds. Да. Преварихте. Но и също време го казахме. Ако бавно ми се сменят текстчърпаците. Ама докато се оправи всичко. И аз трябва да се смена. Аз ще сложа моя топ. Аз ще си сложа Modern Craft. Това ще го оправя в клипа. И като си го сложа пак ще го пусна. Но ето отново, ето ни в къщата и този път сме с... Кой беше този път? Modern Craft. Да. И аз ще сложа само Modern Craft. Виждаме сега как съм с Iron броня. Аз отивам да бачкам. Днеска ми е работния ден. И да, дами и сега, откакто не съм снимал, това е близо от една седмица. Доста се развихме тук. Да. Доста мини намерихме. Енчантнах си меч Fire Aspect. Ето сега ви го демонстрирам. Кошките ги направихме в подземие. Ето ги. Чакай, ще ги нахрана направо. Ако се чуете, че много не говоря, това, защото имам череши. Точно това ги интересува хората. Вместо да чуват нещо. Ако искаш, да покажа тук зомбито. И крипера, който иска. Нахранихме ги кокошките. Къде си да им покажеш тук зомбито? Зомбито отстрани е с динамит. Мога да го покажеш на зрителите. Убихме 3 ендермена. Къде си? Там, виж. Ето го зомбито. Къде го е моя приятел. Вече ме ще почне, ама не можа. Паяка е съвсем обикновен. Да. Ендермен е в костюм, да кажа. Най-готиното от всичко. Да. Вчера как си седа и гледам някакъв човек с костюм до мене. Само да кажем, ако искате най-лесно да убивате ендермени, ги слагайте в количка. И ги бутнете към количката. Слагате количка на релса и те ще влезат вътре и може да го убивате. Няма да се телепортира някъде. Рестартирам, ще пусна клипчето, когато го пусна. Знаете, ето ти отново в паяк на игра в България. И преди да рестартират сървър, искам да ви покажа честовете. Къде имаме честове? Сега мога да ви кажем какво пише на тех. Маутки, да махнеш примерно е тази табелка тук да прочетеш. Фрагиле пише. Виж за тебе. Фрагиле, да. Но и ако са направени, както виждате, този кашон, този по-голям кашон. Отзад има някаква табелка. Това тук много ме кефи. Имам двата честа го има. Сега трябва да ги махнем. Нямам кирка, ти имаш ли? Кирка, защо ти е кирка? Аз пък кирка, мани. Брадва. Тя не съвсем изкукуриго. Ето ги 3 ендърперли. И да, докато не си мах, тепах едно зомби и им падна морко. Браво. Доста покупахме и си събрахме
Iron Bronny. Yeah. Взех си един ендър. Що? Аз съм бизнесмен, ако ме видите, ама не мога да гледам нищо. Накъде отивам? Слаб съм. Нещо имахме тук малък проблем, отстранихме и се завръщаме. Къде отиде една Ендър Перл? Ще от теб, ама го не я върнеш. Той има куче, това не е надуре. Айде виж, телепортирам се. Не дай да хабиш. Схабих я. Телепортирах се. Потап се, не. Аз сега ще се телепортирам при кучето. Пинг! Ето телепортирах се. Вече и звук издава. И да, даме го сега официално 1.6 излезе. Но само за купените версии на Майнкрафт. Това не е добре за някой. Ние скоро ще си я купувам. Така. И за сървъри вече излезе и казваме на тези от Майнкрафт. По-добре да ти умнуват, като и не е кракнатата версия за другите играчи. Крашната ли, кракната ли, не знам каква е. И така. И попаднах в кошарника. Кокошарник, аз пък кошарник. Взима една количка и ева. Идеме XP фермата покажа. Ой, потегли вече. Но сега направихме и тунел, от който може да стигнем до XP фермата. И за тя нека за по-малко от минута. Както виждате. Доста работа имаше. Бойко Борис малко ще ми завиди сигурно. И така. Уже стигнахме, вече нема минута. Ще троша количката без да искам. Ти си тук при мене. Аз другата е при XP фермата там. Не си. И я забравих. Са отиде. Какво отиде? Нищо. Идваш ли? Чакай. Но яко стълбишето. И така. Но сега, ако искате да снимаме още клипове с Texture Pack, не кажете просто. До коментари или LC. Лично съобщение. Ти си на тъпата ключалка. И просто го поставете като коментар. Не като коментара дали ви хареса клипа или не. Ако е харесан, продължаваме. Ако не е харесан, спираме с Texture Pack-ите. Ще покажа малко на спавна, там от картините. Само ще пусна количката да се прибира. На минута ще поговоря на спавна. Защото само до 10 минути ще снимам клипове. Накрая тръгна. Аз изпращам друга количка. Не, ще му удари! Ако пукаме. Троши я като дойде. И аз стоям на спавна. Да, тапелките са бели. И сега най-якото то Texture Pack, че хората, които са обикновени, са с костюми. Ето, виждате. Костюма. И така, тук. И картините са знаци. И сигурно там и така. Ще натисна F1 да направя реклама на други хора. Защото няма да им е приятно да сият името. Сигурно. И вече ви казваме чао или бай. Кажете нещо. Чао. До другия